47 година и всъщност 48 година и тази година празнува отбелязва 75 годишнина. Тогава, нали, след война беше основана на най-различни места тук в Троянски регион, не беше още на това място. През години се увеличава консумация и потребление за да се построи голям завод. През 58 година има един завод там на центъра до Lidl и после още с по-голямите изисквания за производство 1968 година се строи завод тук на това място, който беше открит с присъствие на Тодор Живков в тогавашното време. Всъщност е запазен до днес. Сградите, които виждате тук, са от тогава. Така, сега ще ви покажа как вървим по плодове, както ни казваме, както идва плод в завода, както го обработваме, как ферментира, как се дестилира, как се бутилира и завършваме в зала за отлежаване, където имаме такова обособено място за дегустация. Идва тук, плодове са в такива съдове, които казваме бокспале. Всяко бокспале съдържа около 450 кг плод. Бокспалете се изсипват в приемните вани. Товарят се после празни палет на камион, тегли се празен камион, разликата отчитаме като приход, като плод, който влезе в фабриката. Имаме три приемни вани, имаме две за постилкови плодове. Тази е стационарна, тази е мобилна, а имаме една за семкови плодове. Това е купажно отделение. Повече и ако влезете и арома е по-различно. Може да светнеме? Да, мисля, че е любопитно. Ага. Така. Джорджио? Не ви трябва хубаво. Аз ви казах, учи тук на 48 градуса. Ако имаме продукт, който трябва да е 40 градуса или 42 градуса, ми тази голяма купаж правим, например, на 43 и тук се финализира. Тук се финализира градус, нали, разбира се, с деминерализирана вода, а финализира се и количество и се дозира до следващата стъпка, която е бутилираща линия. Имаме тук зад мене, виждате и бъчви за отлежаване, са едни от големите бъчви, които имаме при нас. Тези са, това е литраж, 5632, например. Те са пълни с сливова ракия. Тук етикет се лепи и отива нататък, където бандероли също лепим ръчно при нас. Така че това е цяла линия, която за производство на стандартни бутилки. Ви знаете, че имаме и, може би не знаете, такива миниатурки, такива стъклени малки бутилчици. Тук ги виждате. Те се пълнят. Света свети. Пуснете ме! Надо ли? Повече не вика така. Не е реалистично. Те искат да останат там. Повечето викат затворете. Точно. Може би да съм такова идея, който ще се нещо. Тук наистина е интересната част. Ще ви кажа основните. Имаме от сливови, ако взема, обикновена сливова, отлежала сливова, този е пък лимитиран етикет миналата година от празник на сливата. Тази е 7 годишна сливова ракия. Сега имаме нови постижения от скоро. 12, 15 и 18 годишна. Такива хубави бутилки. Искаме да покажем на млади хора, че ракия също може да е, нали, хубава опаковка, не само виски или ром. И са много интересни, нали, защото тази, да речем, още става за салата, тези са вече така след вечера. Най-хубавото, 25 годишна, тя вече много, наистина, много мека, много сладка ракия. Тя е много интересна и от друг факт, че тази бутилка е единствена бутилка запазена от Винпрома почти от самото начало, така че
skoro ji pravíme nová forma, da já ustanovím i da já zapazím. Butylka je isključitelno samo našta. Od slivovi samo sa što iskam da vi kažem, či máme tuka sortovi slivovi. Iskame da pokažem, protože jsme líderi na pazárova v slivovi raky. Iskame da pokažem, či rozličen sort sliva ima, kad se napravi raky, ima rozličen vkus i aroma. Takže ako тези si nalijete jedna do druga, ще osjetíte naistina razlika v těch. Nějaký sort, například čečenská lepotica je poranen, така че тя не е толкова захарна, рандеман или доби фотнея е по-нисък, тя е пак много хубава, много ароматна. По-късни сортове като йо-йо, например, те са пак по-сладки, не са толкова ароматни, нали? Има разлика в тях. Имаме сливова ракия с мед, много интересна. Днеска пихме Много е хубаво. на двора. Имаме Мирабела, това е жълта слива, така също много хубава, тя е отлежавала, много е мекичка. Кайсиева е много хубава нашата. Вилиемс крушова, тази е пак с чилийски дестилат, може да опитате, много е мека. Вишнева, имаме и черешева, но черешева е само в така висока бутилка. Прасковена, тя беше абсолютно първо, което се дестилирало на новата колона, когато я пуснахме в експлоатация. Много приятна. И ябълкова отлежала, също много интересна. Обаче ще така, има си забележки, които може да се подобрят нещата. Пиете Няма възможност. На здраве. Вие сте най-добри. Красиво ми е. За здраве. Много комфортно. Как е на аромат? Усеща се бучата. Много е хубава, да. Да. На вкус? Много мека. И пак се усеща бучата. Много приятно.